може да видим художествени произведения, постъпили и като дарения, и като откупки. Много се радвам, че тук са художниците, тук е скулптурът на релефа на контрадмирал Иван Вариклечков. Всъщност това е оригиналният гипсов релеф на познатият вече на варненци бронзов релеф, който се намира на стената на щаба на военноморските сили. Много така бяхме трогнати от още едно дарение, по-скоро от пътя, който той е извървял. Една колекция от снимки, най-старата от които е от 1879 година, проследява живота, семейния, образованието, участието в войните на полковник Петър Вариклечков, бащата на току-що споменатия контрадмирал. Интересното е, че тези снимки са били у български колекционер, откупени от руснак, любител на историята и историк, който обаче преценява, че мястото им е тук и ги дарява, и те се връщат отново на българска земя в нашия музей. Затова задочно благодаря на Пьотър Крикунов, който нямаше възможност да дойде по обясними причини точно за този ден. Даренията са много интересни, разбира се, и откупките, но мога да кажа, че откупките са една десета част от това, което постъпва, даже от този специално като бройки са, даже не една десета, може би 1% от това, което имаме сега. А това, което показваме, е една четвърт от всичко, което е постъпило в този период от една година. Тоест около 150 отделни единици намериха място тук, а ние в продължение на около година сме получили около 600. Разбира се, може да се види нещо, което на нас по-възрастните ни е доста по-познато, а на по-възрастните от мен още повече. Това са пропагандни материали за българската армия от 50-те години, много характерни за времето си, много лични вещи, отличия, документи. Затова изказвам благодарността си на всички, които подариха своята лична и семейна история на музея, защото по този начин тя се влива в нашата обща морска история, в нашата обща национална история. Като изказвам благодарност, искам, може би преди това, секунда само, виждам Христо Рая с нещо с виждате и се досещам защо го носи. Давам ви думата направо. Аз използвам случая да поздравя музея с неговите 130 години и случая да даря на музея една реликва, която смятам, че ще намери достойно място в музея. Да, значи това представлява един сборник на един морски човек, той се казва Светослав Цокев и отваря своя дневник, започва да го попълва 900 година в морските школи, които са били тогава. И в него са намерили място всички негови приятели, морски моряци. Значи те са описани, всеки един се е подписвал кой е помпиер, кой е механик, кой е моторист и така нататък. И сборника е с повече от 500 страници, ръкописно написани, в стила, който е бил в началото на 20 век, изключително калиграфски са писали тогава хората. Стремяли се това е изражение в тяхната душа и сборникът всъщност представлява много морски песни има. Смятам, че това ще даде много възможности на морските изследователи да проучат историята на произведенията за морето. Тук има стихотворение на морска тематика, има песни на морска тематика и всички те са писани от хора, които имат по-нататъка история и биха могли да се проследят. Значи аз поне от 10 намирам, че са исторически личности от висок ранг. Примерно един от тях е Антон Иванов, който после като един комунистически функционер е разстрелян, но е оставил място в историята и той също е намерил място в този сборник. Подарявам го от сърце на уважаемата госпожа Христова и да се съхранява и следва.